Тази година кампанията "Избери, за да помогнеш" ще подаде ръка на каузата "Домашни грижи" на организацията Каритас. 60 лева месечно са необходими, за да бъде помогнато на един възрастен и болен човек в домакинството. Здравната и социална грижа, която екипите на организацията предоставят, се извършва от медицински сестри, а в домакинската работа и грижи се включват и социални работници. От 2002 година в България работят 6 центъра за домашни грижи. Можете да подкрепите благородната кауза, като изпратите СМС с текст DMS Caritas с латински букви на кратък номер 17 777 за всички мобилни оператори. Цената на един СМС е 1,20. Репортаж на Евелина Стоянова. Бъди съпричастен към проблемите на болните и самотните възрастни хора, като подкрепиш каузата "Домашни грижи" на Каритас. Срещам се с Светлана Гьорева, която е координатор на програмата. С какво се занимава главно вашата организация? Каритас България е благотворителна организация на Католическата църква и нашата мисия е да оказваме подкрепа на бедни хора, на уязвими групи от хора. Предоставяме услуги и подкрепа на деца в риск, на възрастни самотни и болни хора, на зависими от наркотици, на бездомни. Оказваме подкрепа на хора пострадали при природни бедствия. Работим с самотни майки, въобще много широк спектър от работа, но предимно с групи в неравностойно положение. Тази година инициативата "Избери, за да помогнеш" отново ще подкрепи вашата кауза "Домашни грижи" за възрастните хора. Колко възрастни хора на територията на страната участват във вашата програма за помощ? Средномесечно около 400 възрастни. Смисълът на домашните грижи е да предоставят комплексна медико-социална грижа на болни възрастни хора. Едни такива комплексни услуги, които са и здравни и социални, които реално в социалната и в здравната система в нашата страна липсват. Ние тук говорим за хора с сериозни хронични здравословни проблеми. Хора с диабет, хора с онкологични заболявания, хора претърпели операция, хора с травми. Често те са на легло и наистина се нуждаят от една специализирана подкрепа от специалист, който може да ги раздвижи, който може да превърже раните им, който може да се справи с декубиталните рани, да им смени системата и всякакви такива неща, които са много специфични за работата на медицинските сестри. Колко медицински сестри работят при вас в организацията и помагат на възрастните хора? Ние имаме 6 центъра, в чието мобилни екипи работят 10 медицински сестри и още няколко домашни помощници, които им помагат в чисто социалните услуги, в грижата за домакинството. Пазаруват, ние имаме услуги като пране, почистване на помещението, в което живеят възрастните хора, обгрижване, къпане, туалет. Тук е мястото да кажа, че нашите медицински сестри всъщност не вършат онова, което вършат като задължения в болниците. В нашите домашни грижи те са всичко. Изпълняват и санитарските функции, и функциите на медицинска сестра. Тоест за това трябва да са много мотивирани и да обичат тази работа и да са много специално подготвени, за да извършват домашна грижа. Ще се срещнем и с медицинските сестри, 2 от тях. Натали Ценкова, аз съм ръководител на екипа "Домашни грижи". Марияна Попова. Аз съм дългогодишния работник в Каритас, вече 7 години. Основател съм на центъра в София. Тук се пенсионирах, между другото, но продължих отново, защото виждам, че това е моето мото в живота и това е смисъла на живота ми. Всяка сутрин ставам и казвам: бабките ще чакат, и тръгвам. Натали и Марияна, срещаме се с тях минути преди да тръгнат за възрастен човек, когото ще къпят. Дългогодишна наша пациентка в доста увредено състояние, се изисква 2 души, за да може да се справим с ситуацията. Тя е съвсем неподвижна, отнема ни не по-малко от 2 часа, когато ходим при нея. Те и двете, и майката, и дъщерята, са от години наред в това състояние, бих казала над 7 години. Майка и дъщеря? Те са на легло от години наред. И разчитат само на вас? Да, разчитат на нас и на помощ от друг човек. Има жена, която стои при тях, обаче само определено време, няколко часа. Ние ходиме в седмицата задължително 1 път или 2 пъти, но понеже те нямат финансови възможности, го правим така. Без пари? Без пари, да. Не само за тях, за много от нашите пациенти, които се грижиме дълги години, по същия начин.
особено в днешно време. Те не им стигат за лекарства, за храната. Доста им е сложен живота. Дарявате любов, милосърдие, помагате и физически. И психически. Добавяте и психически. Какво ви дава сили на вас? Не рутината, а може би вътрешното желание. Когато виждаш очите на човек срещу теб и той ти казва: добре, че дойде слънце, защото какво ще правиме без теб? Насълзиха ви се очите. Да, така е. Както ние ги обичаме, така и те ни обичат и разчитаме на взаимопомощ. Даже и ние споделяме някои неща с тях, за да се чувстват и те, че са в нашия социален живот. Какво ви крепи вас, да? Какво ви дава сила да продължавате? Вярата, че наистина им помагаме. Това се вижда. Освен това, вярата в доброто, в Господ, в любовта. Фактически ние даваме много от нашата енергия, но когато си тръгнем и получим една прегръдка, всичко се връща. Всичко. Като видиш ти, нали, ето жената, която ще я къпаме, тя те дарява с страхотна усмивка. Очите й греят. Самото излъчване, което е самата благодарност на хората. Това ни крепи, ни връща и също и подкрепата на всички в Каритас, на колегите. Нашите слушатели могат да подкрепят каузата, като изпратят СМС с текст на латиница DMS Caritas на кратък номер 17777 за всички мобилни оператори. С благодарност към всички, които участват със своето дарение в тази кампания и правят възможно предоставянето на домашни грижи за самотни, болни и възрастни хора.